бъде съдба от Бога в нашия живот тази година. Съдби, не съдба. Съдби от Бога да дойдат в нашия живот през тази година. Нека Бог да благослови вас и вашите домове. Господа ви благослови. Амин. Обичате ли хамбургери? А? Вече е ден Вече здравословно. Добре. Тази сутрин аз искам да ви покажа един духовен хамбургер. Малко нетипично, но искам да ви покажа тази сутрин един духовен хамбургер. Какво е най-важното нещо в хамбургера? Салам. Какво? Салам. Аз по принцип не знам дали има хамбургер с салам, но месо съгласен съм. Месо, да. Най-важното е месото. И повечето хора купуваме хамбургера не заради хляба и не заради салатите, които слагат вътре в него, а заради това, което в сърцата, нали? Той е като че ли най-важното нещо, най-ценното. И ако е хубаво месо, хамбургер е страшен. Сочен, да. Тази сутрин темата, която аз имам, която с вас се казва "Следвайте любовта". Следвайте любовта. И ще започнем с един стих от 1 Коринтияни, 12 глава, 31 стих. Докато вие отворите 12 глава, 31 стих, аз искам да ви кажа малко за 1 Коринтияни 12, 13 и 14 глава. Искам да ви кажа няколко неща за тях. Апостол Павел в 1 Коринтияни 12 глава, той говори за дарбите. Те са много важни. Говори за служенията. Те също са много важни. Дарбите, служенията, това са много важни. В 13 глава той говори за любовта, но в 14 глава апостол Павел отново говори за дарбите. Като че ли апостол Павел прекъсва в 13 глава своята тема за дарбите, за да каже нещо, и след това пак продължава да говори тази тема с дарбите. Аз мисля, че това не е случайно. Мисля, че Светия Дух така е подбудил нашия брат апостол Павел, той да прави така. В 12 глава той говори за дарби, за служения, в 13 глава говори за любовта, в 14 глава той продължава пак да говори за дарбите и за служенията. Обаче, в средата, между 12 и между 14 глава, той говори за любовта. И в края на 12 глава, това е 31 стих, е последният стих на 12 глава, след като той е говорил за много неща, за служенията, за дарбите, за тялото, за частите, след като е говорил, накрая той завършва 12 глава с тези думи и казва: "Стремете се ревностно към по-съвършените дарби". А сега ще ви покажа един по-възвишен път. Той насърчава светиите да се стремят към дарбите и то към по-съвършените дарби. И сега, след като той говори това, сега казва: "Аз ще ви покажа един по-възвишен път". И след като казва това, искам да ви кажа, че автоматично след 12 глава, 31 стих, започва 13 глава, 1 стих. Той не е прекъснато, той е едно цяло. И той започва да говори сега какъв е този превъзходен път, какъв е този възвишен път, който апостол Павел иска да покаже на църквата в Коринт. Между другото, Коринтската църква имаха много добри неща. Имаха много знание, имаха много мъдрост, имаха много дарби, бяха много богати в тези неща. Наистина една богата църква с знание, с разбиране, с дарби. Но Павел искаше да им покаже един възвишен път, един по-висок стандарт. Павел искаше да покаже на църквата. И какъв е този стандарт, този, който той иска да покаже на тях? Това е стандартът на любовта. Това е пътят на любовта. Апостол Павел искаше да покаже на светиите един път, който е много по-възвишен от всички други пътища, който е много по-важен от всички неща. Искам сега да запомните, докато той казва да ви покаже един възвишен път. Запомнете думата път тук. Хванете я тая дума път, защото тя е много важна за нашия живот. Това означава, че в 13 глава Павел показва пътят на любовта. Значи има път на любовта. Кажете, пътят на любовта. И пътят на любовта, апостол Павел започва от 13 глава,
първи стих, ще четем цялата глава, 13 глава, започва да говори така. Ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал мед, що звънти, или кимвал, що дрънка. И ако имам пророческа дарба и знае всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вяра, така че планини да премествам, а любов нямам, нищо не съм. И ако раздам всичкото си имане за прехрана на сиромасите, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, каква полза от това? Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразня, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада. Другите дарби обаче, пророчества ли са? Ще се прекратят. Езици ли са? Ще престанат. Знание ли е? Ще се прекрати. Защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме. Но когато дойде съвършеното, това, което е частично, ще се прекрати. Когато бях дете, като дете говорех, като дете чувствах, като дете разсъждавах. Откакто станах мъж, напуснал съм, което е детинско. Защото сега виждаме неясно, като в огледало, а тогава ще видим лице в лице. Сега познавам отчасти, а тогава ще позная напълно, както съм бил и напълно непознат. И тъй остават тези трите. Вяра, надежда и любов. Но най-голяма от тях е любовта. Амин. Апостол Павел толкова красноречиво очерта пред църквата в Коринт пътят на любовта. Той каза, сега ще ви покажа един по-превъзходен път, един по-възвишен път, един много по-висок стандарт. Един път ще ви покажа сега. И след като той каза за този път, че той ще покаже, и в 13 глава той нарисува пътят на любовта. Той предначерта пред тях пътят на любовта. И той казва, че дори да знаеш най-добрите неща, да имаш най-доброто знание, да имаш най-големите дарби, дори да говориш най-добрите езици, дори да имаш най-големите пророчества, дори да имаш най-силната, най-голямата вяра, даже той казва вяра, с която да можеш да преместваш планини, дори да раздаваш имота си, да даваш парите си за прехрана на сиромасите, или дори да жертваш себе си, казва той. Ако нямаш любов, всичко това няма никакъв смисъл, никаква стойност няма. Най-възвишеният път, най-великият път е пътят на любовта. Най-важният път е пътят на любовта. Не е пътят на дарбите, не е пътят на знанието, не е пътят на други неща. Не. Най-важният път е пътят на любовта. Може ли човек да пророкува без любов? Може. Може ли човек да дава милостиня без любов? Може. Може ли човек да има вяра без любов? Може. Всичко може. Църквата в Коринт също бяха в това състояние. Те имаха дарби, те имаха знания, те имаха много неща, но липсваше им нещо много важно. И Павел искаше да насърчи църквата в Коринт и да ги насочи в най-правилния път, да ги насочи към най-възвишения път. 34 години аз ходя заедно с Господ. От 1992 година аз повярвах в Господ Исус Христос. Миналата седмица, когато аз проповядах това слово от църквата в Пловдив, аз казах, тази година искам моята любов да порасне към Господа. Амин. Тази година аз имам цел за себе си. Поставих си цел за тази година. Каква е моята цел? Да вървя в пътя на любовта. Искам да ходя в пътя на любовта. Даже не да ходя, защото след малко вие ще видите един друг призив от Павел в 14 глава. Той каза, тичайте след любовта. Тичайте. Значи, нещо много важно. Не само да казваме, аз, например, съм чувал много брати и сестри, които казват така. Преди време аз имах много любов. Миналата година каква любов имах аз? Преди 3 години колко любов имах аз? Хич не ми харесва тази дума, която говоря в минало време. Аз имах много любов. Моята любов беше много голяма. Обичах братя и сестри, обичах църква, обичах Господа, обичах.
Значи минало свършено време. Не. Аз не искам никога моята любов да бъде в минало свършено време. Искам моята любов да бъде в бъдещо време. Искам да казвам, аз ще обичам, ще продължавам да обичам. В момента аз обичам Бога, обичам църква, обичам брати и сестри, но още повече ще обичам. Утре пак ще продължавам да обичам. Защо? Защото Господ ни показва, че най-важният път е път на любовта. Скъпи брати и сестри, аз казах в църквата в Пловдив, че любовта е като двигателът на автомобила. Колкото е красив да е един автомобил, колкото хубави джанти да има, колко хубава боя да има, колко хубав външен вид да има, тунинг да има, неща да има. Ако този автомобил няма двигател, ако му е развален двигател, той за нищо не става, освен само да го гледаш красотата му. Той няма нищо, разбирате, той нищо не може да направи. Много важно е любовта. В живота на християнина любовта е най-важното нещо. Запомнете това, ако християнинът загуби любовта си, той е загубил двигателя си. Той няма двигател, той не може да върви, няма как да върви, защото без любов християнин не може да върви. Както без двигател колата не може да върви, така и без любов един християнин не може да върви. Затова от началото на тази 26-та година аз търсих от Господа Слово за църквата в Пловдив и Бог ми даде това слово. Миналата седмица говорих за църквата в Пловдив. Но мисля, че не е само за църквата в Пловдив, за църквата в цяла България. Ние чухме миналата година, Господ ни каза в Аванско, какво ни каза Господ? Че ние сме оставили първата си любов. Но като че ли сега Господ иска да ни даде призив от Него. Той хвърля послание върху нас, призив от Него към нас. Господ ни вика сега. Какво ни вика Господ? Казваме, сега ще ви покажа един превъзходен път. Един възвишен път ще ви покаже. Защо Господ мислите, че иска да ни покаже такъв път? Защо? Само за да го видиме. Колко хубав път. Господ ни показа възвишен. Даже в един превод казва съвършен път, а в друг превод казва възвишен. Значи много високо ниво, много висок стандарт. А защо Господ ни показва този път? Защото иска да вървиме този път. Бог иска да вървиме този път. Скъпи брати и сестри, Господ ни вика да вървим в пътя на любовта. Да ходим в пътя на любовта. Тази година да ходим в пътя на любовта. Знаете ли, много често, когато ние чуваме за любовта, мислиме, че Господ трябва да направи. Да, от една страна е вярно. Господ трябва да направи в нас ние да имаме любов. Да, това е работа на Господа. Но от друга страна, искам да ви кажа, това е наш избор. Аз избирам дали да обичам брати и сестри. Аз избирам дали да отвърлям мнението, което Сатана ми дава. Аз избирам дали да обичам Господа, да обичам брати и сестри. Аз избирам дали ще обичам или няма да обичам. Това е избор. Апостол Павел ни показва един път много съвършен. 4 стих на 13 глава започва и казва: любовта дълго търпи и е милостива, любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразня, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава, на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Какви хубави неща! Какви скъпоценни неща! Само любовта може да я направи такива хора да бъдем. Любовта може да я направи смирени. Кажете, любовта може да я направи смирени. Има ли от вас хора, които бързо се дразнят? Бързо. Лесно се дразнят? Има ли? Има ли? Лесно. Любовта може да те направи да не се дразниш лесно бързо. Това може да ти направи. Любовта може да направи да не се дразниш. Вижте какъв съвършен път ни показва Господ, за да вървим в Него. Скъпоценни братя и сестри, Господ ни вика през тази година да вървим заедно с Него в пътя на любовта. Аз искам да вървя този път на любовта с Него. Амин. Аз искам да ходя с Господа в този път. В този съвършен, в този възвишен път искам да ходя заедно с Господа. И той Павел после нататък казва, че всички дарби ще паднат. Всичко ще престане. Любовта ще стане. Нека всички заедно да кажем 13 стих. И тъй остават тези трите. Вяра, надежда и любов. Но най-голям от тях
е любовта. любовта. Колко важна е любовта? Ако махнем любовта от живота на християнина, ако махнем любовта от църква, църква не е загубил нещо дребно, нещо малко. Църква е загубила същността си. Църква е загубила есенцията си. Църква е загубила мотора си, двигателя си. Любовта е мотора, любовта е двигателът на църква. Аз ви казах, 34 години аз ходя заедно с Господа и тази година, в началото на тази година казах на Господа: Господи, искам тази година повече да те обичам. Господи, искам тази година да обичам повече братята ми, сестрите ми. Господи, искам тази година да обичам повече църквата ти, да обичам делата ти, Господи. Искам тази година в мен любовта ти да порасне. Това искам от Господа за тази година. И затова тази сутрин искам и вас да ви насърча. Тази година да вървим в пътя на любовта заедно с брати и сестри, заедно с Господа. И сега искам да отворим в 14 глава, след като видяхме какъв път апостол Павел ни показа в 13 глава. В 14 глава, първи стих, Павел продължава с един израз. Само един израз. Началото на 14 глава, първи стих, само един израз. И той след като е говорил за любовта, че всичко ще падне, само любовта ще остане. Вяра, надежда и любов са най-големите, но най-голяма от тях е любовта. И след като казва тази дума, че най-голяма от тях е любовта, Павел казва: следвайте любовта. Следвайте, 14 глава, първи стих, той казва: следвайте любовта. А в друг превод, в оригиналният език, е думата: тичайте след любовта. Значи любовта е път, любовта е личност, любовта е нашия Господ. И Господ, след като ни показва себе си, след като ни показва своя път, Той ни дава и един призив. Скъпоценни брати и сестри от Софийската църква, скъпоценни брати и сестри от Благоевградската църква, тази сутрин Господ хвърля призив към нас. Следвайте любовта. Амен. Той ни вика тази сутрин: следвайте ме, следвайте любовта, търсете любовта. Не се занимавайте с другите неща. Не се занимавайте кой е прав, кой е крив. Не се занимавайте кой е голям, кой е малък. Не се занимавайте кой знае повече, кой знае по-малко. Не се занимавайте кой има по-голяма дарба, кой има по-малка дарба. Не се занимавайте с други неща. Тази година аз искам ние да се концентрираме, да се акцентираме към любовта. Разбирате ли? След като Павел ни казва, че той ни показва един съвършен път, и след като ни показва, че този съвършен път е пътят на любовта, и накрая той завършва с това изречение от 14 глава: следвайте любовта. Аз ще следвам любовта. Тази година, не само тази година, и другата година, и по-другата година, и по-другата година, искам да бъда човек на любовта. Амин. Искам в мен любовта на Бога да гори силно през тази година. Искам огън от любов от мене да гори. Искам огън от любов да гори от мене. Както Господ каза на църквата в Ефес: оставил си първата любов, аз ще вдигна светилника ти. Какъв беше проблема на Ефеската църква? Те имаха много добри неща, нали? Вие чухте, заедно чухме, нали? Те разпознаха лъжеапостолите, те имаха много добри неща, имаха знание, имаха много неща, вяра имаха, търпение имаха, работиха за Господа. Но бяха пуснали най-важното. И днеска Господ ни вика да хванеме най-важното, да държиме най-важното. Скъпоценни брати и сестри, ако ние обичаме, любовта ще ни помогне ние да вървим този път. Без любов не може човек да върви пътя на Бога. Без любов човек не може да търпи. Без любов човек не може да се смирява. Без любов човек не може да бъде кротък. Без любов човек не може... На нас не трябва тази любов, за да може да вървим пътя на Бога. Без тази любов ние сме за никъде, брати и сестри. И затова тази сутрин Господ ни вика: следвайте любовта. Тичайте след любовта. Искате ли да тичаме след любовта, брати и сестри? Искате ли да тичаме след любовта? Искате ли да следваме любовта? Любовта не се следва лесно. Нарочно ви накарах да си вдигате ръцете и да повтаряте. Любовта не се следва лесно. Много пъти любовта прави жертва. Амин. Но колко красиво е, дори да има жертва. Дори да има жертва. Когато една жена трябва да се ожени за един мъж, тя оставя за баща си,
остава майка си, остава домът си, остава много пъти градът си, държавата си, отива да живее на друго място с друг човек. Защо жените правят така? Заради любовта си. Защото обикнал един мъж, обикнал един човек и заради любовта си автоматично тя прави жертва. Любовта на Бога ще ни води да правим жертва. Любовта на Бога ще ни води да се смиряваме. Дори когато на нас не ни се иска да се смиряваме. Любовта на Бога ще не направи така, дори когато има причина да се дразниш. Истинска причина. Някой наистина прави нещо, което да те дразни. Но самата любов ще ти каже, нищо, покривай го сега, айде, остави, нищо. Носи го сега. Такъв път Господ ни вика сега да вървим заедно с Него. Сега, в началото на тази година, Господ като че ли хвърля призив върху цялата си църква в България. Следвайте любовта. Това е най-важното. Любовта е най-важното. Затова аз ви насърчавам тази сутрин. Както Павел каза, имайте дарби, имайте знания, имайте служения, но разбирайте, че това не са най-важните неща. Това са второстепенни неща. Това не са от най-важните неща. Какво е най-важното нещо? Любовта. Аз искам любовта в моя живот всеки ден да расте. Искам любовта всеки ден да става по-силна и по-силна. По-голяма и по-голяма да става любовта в моя живот. Не искам любовта да стане в моя живот в минало време. Аз обичах. Значи, преди време срещнах един брат и той ми каза така: брат Колео, знаеш ли, аз много обичах Господа. Много обичах Господа. Имах такава силна любов, такава голяма любов. Обаче, вика, едни хора, направиха така, че моята любов падна. Аз се очудих. В този момент, когато той ми каза тези думи, в мен Светия Дух ми напомни стиха, че любовта много води не могат да я потопят. Какво иска да каже словото тук, че любовта много води не могат да я потопят? На турски език думата да потопят означава не могат да я угасят. На любовта много води не могат да я угасят. Аз тогава се сетих: Господи, значи, ако в моето сърце има истинска любов към Тебе, кой може да потопи тази любов? Кой може да угаси тази любов, ако в моето сърце има истинска любов? Истинската любов дори в трудностите ни дава да стоим заедно с Господа. Истинската любов ни дава дори когато плачеме, да бършиме сълзите, да вървим заедно с Господа. Истинската любов ни кара да правим жертви, да се отричаме от себе си. Заради любовта ние носиме кръста. Заради любовта ние се отричаме от себе си. Ако аз нямам любов, защо да нося кръста? Защо да се смирявам? Защо да стоя? Защо да бъда онеправдан? Защо да правя всичко това? Всичко това става заради любовта. Виждате ли колко голяма пържола има тук? Любовта е като тази голяма. Сочна. Виждате ли какъв хубав хамбургер Господ ни показа тази сутрин? Дарбите са като хлебчетата отгоре, нали, служенията са като салатите вътре. Те също са хубави, те предават някакъв вкус, но Да, друг пример. Така ли? Да. Гладни ли сте? Имаме бременна жена. Нищо, ще купим един хамбургер на бременните. Най-важното нещо е любовта. Най-важното нещо е любовта. Така се казва, че апостол Йоан е бил някъде на 90 няколко години. И вече много възрастен, много стар, не можел да се движи, не можел много да говори. И в църквата, когато влизал в църквата, нали, тогава светиите искат да чуят от него нещо и са му казвали: Йоане, кажи нещо. Кажи. Имало други служители, които са служили в църквата, но искали да го чуят да каже нещо. Всеки път, когато му давали думата, той казвал, че Бог е любов. Всеки път, когато той трябвало да каже нещо, той казвал: Бог е любов. Бог е любов. Бог е любов. Йоан беше апостол на любовта, затова той най-много писа за любовта. Той каза, че Бог е любов и че който люби Бога, той пребъдва в Бога. Който люби, той пребъдва в Бога. Който люби братята си, той пребъдва в Бога. Скъпоценни свети, тази година Господ ни вика да следваме любовта.
Господи, благослови.